Я се подготвя. Къде са? Усмихни се. Няма да штракам, снимам то на видео. Ще го качиш на YouTube. Не, сега веднага го споделям в YouTube. Искаш ли да го видиш? Сериозно така сподели си YouTube? В YouTube мислиш, че ще има ли? Да, мисля, че Я има. да видим. Къде отиде Пепа? Не мога да я видя.